Следващата тема. Връщам ви отново в Украйна, за да ви разкажа за един, той е световно известен танцор. Аз признавам, че не знаех неговото име до вчера. Максим Чмерковски се казва. Той, когато е на 14 годишна възраст, роден в Украйна, на 14 годишна възраст напуска Одеса като беженец с дестинация Съединените американски щати. Впоследствие става много добър танцор. 17 сезона е професионален танцор в Dancing with the Stars, това популярно предаване. Инвазията на Русия обаче го сварва в Киев и той взема едно противоречиво, можем да го наречем, решение. Още в първия ден да се качи на един от първите влакове от Киев към запада, към Полша най-вероятно. И той едва ли не единственият мъж на перона, всичко останало са жени и деца. Сега да напомним, че той има американско гражданство, съответно не е задължен да бъде мобилизиран, той може съвсем спокойно да напусне страната. Тук въпросът е чисто морален, дали той е трябвало да заема това място в влака. Той казва, че до един етап от пътуването е бил между вагоните, отвън, на студа, но му е станало прекалено студено и все пак е влязал да се стопли, обвиняват го в социалните мрежи, питат го защо не е останал да защити своята родина. Той признава, че се чувства неприятно, че му е гузно, затова ще отиде в момента на полската граница да помага. Но аз лично не бих размахал пръст, защото хора, това е наистина война и ти не можеш да се поставиш на място на тези хора. Между другото, той беше по някакъв ангажимент, наистина е много популярен танцор в Киев и тогава пускаше видеа всеки ден от бомбеубежище, в което се криеше. Неговия брат, той има брат, който също не по-малко популярен също в щатите, Вал Шмерковски, пък ги разпространяваше в Америка и там се коментираха нещата. Наистина е малко спорно, защото нали, в момента е важен и патриотизма, важно е да направиш саможертва в името на родината. На мен ми е трудно да дам оценка, но... И на мен и не искам да съдя никой, защото да, аз се замислям не за него, но може би има много хора на изкуството, които са на възраст, която подлежат на мобилизация, но пък имат договори някакви с... не знам, с театри, опери и няма... Може би имат огромни неустойки, ако не спазят тези договори. Не знам как стоят нещата. Като стана въпрос за танцори и за хора на изкуството, се сещам пак да върнем една обратната страна. Днеска ми падна, може да е стара тази новина, за диригент, който трябва да дирижира Лебедо езеро в Covent Garden. Помолили са го да се оттегли от това нещо. Това е поредния случай на... Да, това е несправедливо, но тук за друго исках да кажа, като те са го помолили, той може да... Но понякога не е. Има театри, които не искат да се разделят с артистите си. Да, но продължава да е тая работа, която за мен е, абсолютно несправедлива. Юлия, аз само обаче вкарам един нюанс в това, което казваш. Мисля, че въпросният диригент са го помолили да изрази публично недоволството си спрямо Путин и той отказал. Не, че просто защото е руснак, затова са го махнали. Не знам. Лека разлика. Има лека разлика, но аз ня приемам до край, защото пък не смятам, че някой трябва да бъде задължен да казва нещо. Да се изразява по политически и демократически въпроси. Но понеже заговорихме за война и аз винаги тук тези дни това уточнявам и обяснявам, че войната, освен нереална, отвратителна и грозна, е и информационна. И ви казвам, че има страшно много лъжи и лъжлива пропаганда, която се разпространява както от едната, така и от другата страна. И това е много неприятно. И по-неприятното е, че има хора, които вярват на абсолютно всичко, което видят и прочитат. Сега става дума, ще ви разкажа за едно то е цяло разследване, което прави BBC. И дава примери с много видеа и снимки, които са, както се казва, вайрала в социалните мрежи и нямат нищо общо с действителността. И целта е да внушат на хората, че война няма. И има хора, които вярват, че това е лъжа и измислица. Как доказват тези персони, които решават да обясняват и да пропагандират, че няма война? Показват, например, един клип, на който са мъж и жена с окървавени лица. И изведнъж показва, че тези мъж и жена въобще не са с окървавени лица, а с намазани с червена боя лица. Да, те са с червена боя, защото през 2020 година са участвали в заснемането на някаква документална продукция. А тези, които искат да внушат, че няма война, пускат и казват, ето актьори участват в тези кадри, които виждате. Има едно друго видео, в което репортер стои пред чували с трупове. И изведнъж един чувал започва да се движи. Разтвари чувал и вътре има жив човек.
и се казва, ето, и такива неща не се случват, това пак е лъжа и измама. Стивън Сегал, който знаете, че има руско-американско гражданство, и даже преди време той беше пратеник, посланик на Руското външно министерство за хуманитарни мисии в САЩ. Сега фалшиви новини и измами, че той се е включил в руските войски, в руската армия и се бори там. Искам да кажа, че това е ужасно и кошмарно. И аз много се възхищавам на BBC. За мен BBC е най-обективната медия. Те спряха излъчване от Русия само за, даже не знам дали имаш един ден, заради закона, който коментирахме, че могат да те арестуват, ако ти разпространяваш фалшиви новини. След което казаха, не, връщаме се в Русия, отиваме и в Украина, показваме абсолютно всичко, което се случва. И ако спазваме истинските журналистически критерии, ние ще покажем войната от всички гледни точки. Много е важно това. И един такъв подобен случай се сещам, който не знаеш къде е истината, каква е истината. Ако си спомняте, имаше наскоро един на малък украински остров и руски военен кораб се беше приближил и ги беше помолил, да се каже, не помолил, а заставил да се предадат. И те им бяха изпратили едно съобщение, доста нецензурно, по радиото. Тогава се говореше, че те са избити, тези войници, които са били на този остров украинския. После се оказа, че може би не са избити. Ето, не се знае къде е истината. Но пък свързано с това, което са отговорили украинците на руския кораб, ето написано на една улица, и то тази улица ще ви кажа, че се намира в Шри-Ланка. Представете си, на остров Цейлон, написано, това 100% е писано от украинец или руско говорящ, тъй като не ми се вярва да толкова... Тук е написано, да. То няма нужда от превод. Между другото, водещият на Овци на митове, знаете това популярно предаване по Discovery, с водещ Джейми Хайнеман, той излезе и пред камерата го каза това на много добър... Украински. Да, той е руски в случая. Това е руски, това е руски, да. Тук идеята е, че наистина не се знае къде е истината. Дали това е Шри-Ланка, дали е някоя друга азиатска страна, дали, нали, смисъл, всеки по различен начин го тълкува. Между другото, ама то няма време. Щях за BBC да ви говоря още, ама друг път. Това е една реклама. Днес кинорубриката. Доста интересни неща. Колеги на Дарко, двама много готини ще бъдат при нас. Забравяме нещо много важно, бе, хора. Какво? Много ценни съвети. Пролет идва. Как да променим неща в дома си, да почистим, подредим така, че да ни помагат да се чувстваме по-добре, да сме по-успешни. Идва Мишони, която толкова години работихме с нея, за да даде такива съвети.